Защо Оширо Маваши е най-силният удар в бойните спортове? Силата на Оширо Маваши е чиста физика. При завъртането на 360 градуса, тялото създава масивен ъглов момент. Кракът се превръща в къмшик, а цялата натрупана кинетична енергия от въртенето се концентрира в една малка костна точка – петата. Много бойци вярват, че могат да блокират този удар с ръка. Рафаел Физиев и Маурисио Руфи отново доказаха, че това е илюзия. Ударният импулс е толкова голям, че директно смазва гарда. Торес допуска още една грешка. Вместо да се изтегли първо с задния крак, той дърпа предния и отскача леко. Без здрава основа на земята, той няма как да разсее кинетичната енергия. Ударът на Физиев просто избутва ръката на Торес в собствената му челюст. Видяхме същото брутално налягане и от Маурисио Руфи срещу Майкъл Чандор. Дори когато ударът срещне двоен гард, трансферът на енергия нанася тежки структурни щети и вади съперника от баланс.